Следващата лекция ще се води от две наистина впечатляващи дами, а именно професор доктор Десислава Петрова Антонова, която е ръководител на изследователската област управление на данни и приложната област градове на бъдещето в Института Гейт. Заедно с професор доктор Силвия Илиева, която е директор на Институт Гейт към Софийския университет Свети Климент Охридски, както и професор в факултета по математика и информатика. Двете дами ще ни разкажат как Гейт отключва потенциала на големите данни по пътя на иновациите, какви нови бизнес модели могат да бъдат създадени с един от най-мощните инструменти на европейско ниво – пространствата от данни, и как големите данни и изкуствени интелект могат да направят обществото ни по-добро. Благодарим. Заповядайте. Здравейте на всички и благодарим за поканата на Тук, Там и Кошер за поредна година да участваме в това събитие. Ние сме участвали на различни кътове в различните години, сега и на тази сцена. Така че благодарим на тях. Да, ще ви разкажем днес малко за Институт Гейт и за това какво правим. Ние сме създадени 2019 година, като основната ни цел е да разработваме, да работим в областта на големите данни и изкуствения интелект. Това, което правим, е приложен ресърч, приложен изследователска работа, решаване на реални, значими обществени проблеми, това да стимулираме иновациите, да помагаме за образованието в областта на големите данни и изкуствения интелект и всичко това в сътрудничество с правителство, индустрия, въобще с предприемачите в България и по света. Ние сме кандидатствали за това да създадем нашата организация на европейско ниво. След презентацията, която имахме от Европейското представителство, в конкуренция с около 300 организации, ние бяхме една от 14-те избрани създаваме института в партньорство с университета в Чалмърс, технологичен университет в Чалмърс, Швеция, и Чалмърс Индъстри Техник, които са наши стратегически партньори. И за да се ориентирате от това какъв е мащаба на нашата работа, на амбицията ни, на текущата работа, това, което се фокусираме, това са хората. Всички казват, най-ценни са хората в една организация и за нас фокусът е върху хората, които имаме както и водещи изследователи, които увличат със себе си млади, любопитни, жадни за знания и за реализация хора, като, надявам се, много от вас тук. Така че тези хора са с различни умения. Търсим хора не само и в екипа ни, той е мултидисциплинарен. Имаме не само хора, които са със знания в областта на изкуствен интелект, големите данни, но и такива, които са склонни към, имат афинитет към иновации, имат така предприемачески начин на мислене. Има хора, които са в различни други приложни области, в които работим с такава експертиза, които ни трябват. Института ни е относително автономен. Ние сме част от Софийския университет, но сме първият такъв институт в рамките на Софийския университет, така че сега променяме в този смисъл изследователската среда в България. Работим в модерна инфраструктура и това, което предлагаме като резултат от нашата работа, това са различни нови методи, алгоритми, подходи, рамки, но най-вече искаме да променим културата към данните и разбирането към данните, да се осъзнае тяхната ценност и да могат те да се използват. Имаме и така бизнес план за това как да се развиваме и ние, въпреки че сме част от Софийския университет и сме научен институт, ние работим малко като стартъп компания, т.е. трябва да се грижим за нашата устойчивост във времето и най-важното е, че работим, сме в една голяма екосистема, работим в партньорство. Партньорство както с български организации, различни компании, клъстери, университети, така и международни такива. И в рамките на текущо работим по 15 международни проекта, така че в рамките на тези проекти си сътрудничим и с международни организации и компании включително.
това, което е фокуса на нашата работа, е, покриваме целият жизнен цикъл на данните, от data management, data analysis, data insight и всичките тези знания ги прилагаме в различни приложни области, градове на бъдещето, интелигентно правителство, умна индустрия и цифрово здравеопазване. Това, което също правим, грижим се за трансфериране на знания от наши партньори към нас, а съответно и ние подготвяме и осъществяваме обучение на млади хора. В тази връзка откриваме от тази учебна година нова магистърска програма «Технологии за големи данни». Вчера беше приемния изпит в Софийския университет, така че за първа година предлагаме и тази програма. А сега малко повече за направлението «Градове на бъдещето» и съответно проекта «Цифров двойник на града» ще ви разкаже професор Десислава Петрова. Аз също благодаря за поканата. Както професор Илиева спомена, ръководя направлението «Градове на бъдещето». Какво правим в градовете на бъдещето и защо ги наричаме «Градове на бъдещето»? Имаме пилотен проект, свързан със създаването на цифров двойник на града. Този пилотен проект се разработва на територията на район Лозенец. А какво представлява всъщност цифровия двойник? Естествено, имаме нужда от това да знаем каква е градската среда, каква е инфраструктурата, какви са обектите, които ни заобикалят. Сгради, пътна мрежа и инфраструктура. Използваме данните от града, за да създадем 3D модел. Този 3D модел непрекъснато се обогатява с данни, свързани с динамиката на процесите и явленията в града. Не на последно място се нуждаем и от сензорни данни. Данни за качество на въздуха, за шума, за трафика в града. Всички тези данни всъщност са част от цифровия двойник и този цифров двойник се нуждае от една непрекъсната връзка с реалния свят. Така че, за да наречем цифровия двойник работещ механизъм в града, той се нуждае от непрекъснат цикъл на данните. Данните в цифровия двойник се обработват с аналитични методи, с симулации, за да подпомогнат взимането на интелигентни решения. Какво се случва в пилотния проект? На първо място нашите изследователи моделират в 3D, защо и в 4D града. Данните от 3D модела ги използваме, за да извършваме различни анализи, симулации и не на последно място визуализации на процесите и явленията в града. И наша роля като институт, като организация, която обучава, е също така да промотираме използването на цифровия двойник за вземането на решения и за изследването на града. Както вече споменах, работим в пилотен район, район Лозенец, който покрива около 10 квадратни метра, като успяхме да моделираме всички сгради в София на ниво на детайлност 1, т.е. имаме една първоначална геометрия на сградите в 3D, като за район Лозенец добавихме нова информация за етажността на сградите, височината, класа на сградата, т.е. дали е жилищна, офис сграда или пък някаква социална. Общо моделирахме в район Лозенец над 6000 сгради, добавихме информация за адресите, моделирахме и терена, но нашата идея, нашата роля е непрекъснато да обогатяваме този модел и тук виждате резултати от така наши последни анализи, в които успяхме да добавим като атрибути, като характеристики на сградите и параметри, свързани с енергийната консумация, т.е. на база на представителна извадка на сгради в София от Изпълнителната агенция за устойчиво развитие, успяхме да изчислим горната и долната граница на консумацията на сградите в пилотната област. Съответно, интегрирахме тези данни в 3D модела и тук виждате резултата, а можете и да използвате линка, за да видите онлайн как изглежда и 3D модела. Защо направихме това изследване? То е част от така нареченият енергиен атлас, който разработваме в института.
Той се разработва в сътрудничество с университета Цукуба в Япония, дори сред присъстващите доктор Лидия Витанова, която може да ви разкаже повече на щанда на Гейт. И това не е всичко. Енергийният атлас е част от още по-мащабно изследване, свързано с островите на топлина в София. Какво представляват тези острови? Това са места в града, най-често централизираните райони, където температурите са малко по-високи от тези в покрайнините. Изследваме тези топлинни острови, тъй като причините за тяхната поява могат да бъдат най-различни. Това е енергийната консумация на сградите, също така прекомереното застрояване, струпването на население в определени райони, трафикът. Всичко това оказва влияние върху островите на топлина, които съответно имат пък негативно влияние върху качеството на живот в града. Работим и по различни други сценарии, свързани с града. Това е параметричното градско планиране. Извършваме пространствено и времево предсказване на качеството на въздуха. С помощта на симулациите изследваме ветровия комфорт на пешеходците и също разпространението на замърсителите в градска среда. Изследваме пешеходната достъпност в града, т.е. работим по сценарии 15-минутен пешеходен град. И също така с помощта на 3D модела изследваме соларния потенциал в градска среда. И пак ще добавя, за да можем да извършваме тези анализи, са ни необходими данни, а данните, за да ги получим, изграждаме така наречените пространства за данни, за които ще разкаже професор Илиева. Благодаря. Да. Да продължим, понеже така беше и в анонса, че ще фокусираме част от презентацията и ще посветим на пространствата от данни. Това е една така съвременна концепция на Европейския съюз за създаване на такива пространства за данни, като противно на името, когато чуете пространство за данни, вие си представяте едно място, едно пространство, където са събрани много данни. Докато тук идеята е точно обратното. Тоест това е една рамка, това е една екосистема, която ни позволява, когато както ние искаме да споделим нашите данни, ако ние сме доставчик, или да имаме достъп до нечии други данни, така че да можем да създадем нова иновация, нов продукт, нова услуга. И това Европейската комисия е предвидила да се случи в различни сектори, в различни области, както и между отделните сектори също да се обменят данни и по този начин наистина да се стимулират иновации, да се използва потенциала на данните и да имаме нови продукти и услуги и да вървим към цифровизация въобще на цялата икономика. Така че данните, които могат да се споделят и да се обменят, са най-различни. Виждате от сензори, от средата, бизнес транзакции, от производствени процеси, най-различни данни. И следвайки определени такива стандарти, които се разработват, които да позволят технологично да могат данните безпроблемно да се обменят и съответно да има правила за достъп и за използване до данните. Има такъв много голям, може би най-големият такъв европейски проект за Data Space Support Center, в който Гейт е член, който определя наистина стандартите, правилата, инструментите, които да улеснят реализацията на тази концепция във всеки един от секторите и във всички европейски държави. Така че това е една европейска инициатива, която е отговор на така монопола и доминацията на американските компании, които имат много данни. Кои са основните принципи, за да може хората да са заинтересовани наистина и организациите да се възползват от тази екосистема, в която да работят? Един от основните принципи е security или сигурност. Всеки участник в това пространство от данни се идентифицира и през цялото време използва тази своя идентичност за всичките дейности които и операции, които извършва в пространството. Суверенити, това е също основен принцип и много важен за тези, които доставят данните. Това е, че те, този, който е доставчик на данните, той определя принципите, правилата, по които неговите данни могат да се споделят и да се използват с други. Доверието, това е много важно, за да може да се случва този обмен на данни. Доверието означава, че се сключват определени споразумения между ползвателите и доставчици на данни, които се спазват правилата, определени от доставчика. И накрая добавената стойност, което е най-важното. Всеки един, който е участник в
това пространство от данни, е свободен да предоставя или да прави иновации, да измисля нови и да предлага нови услуги, стига това да е в приспазване на принципите в пространството. И така това са така идентифицирани ползите за всеки един участник в такова пространство от данни. Ние с Звездички сме маркирали тези, които сме идентифицирали такава за българската среда и българските участници, че са най-ценни. Едното е споделена иновация. Тоест всяка една отделна организация с данните, които има, не е способна да стигне до някаква нова услуга или продукт самостоятелно, а в сътрудничество с други организации, които също имат допълващи се данни. И примерно така може да имаме един мултимодален транспортна услуга, каквато има в много вече държави, но да бъде на принципа на това споделяне на данни от различни организации или различни доставчици на транспорт. Е споделено така, пазар на данни. Има доста данни, които са отворени, които се обменят, но има и данни в различни сектори, които при определени правила могат да се обменят така, че да има механизъм и начин, по който тези данни да се използват, т.е. имаме цена и условия, при които се предоставят. И Greater Common Good, това е пък е когато искаме за някакви по-сериозни, така значими социални проблеми да адресираме. Примерно това са климатичните промени, това беше пандемията, когато се обменят данни между различните организации, много по-бързо ще стигнем до решение. И това, което ние инициирахме като гейт ноември месец миналата година, е пространството от данни в градска среда, като начало, защото ние сме член на Международната организация за пространствата от данни и сме хъб за България. Има така 7-8 хъба в цяла Европа, ние сме за България. И като такива наша така отговорност и предизвикателство да стимулираме средата в България, да подпомагаме различните организации, да свалим бариерата за това да станат част от това пространство от данни. И един от сценариите, които сме реализирали в това пространство от данни като илюстрация на тази технология, е точно предвиждането на замърсяването на въздуха, като сме интегрирали данни от различни източници, от Изпълнителната агенция за околна среда, от общината, от данни от метеорологията, от трафика от Том-Том, и на базата на всички тези интегрирани данни сме разработили различни сценарии, където предсказваме замърсяването в определени точки в града или в времето предвид следващите 768 часа. От ноември месец стартираме много голям европейски проект, в който ние сме член за европейското пространство от данни за мобилни данни, където задачата е да се реализира на практика всичките тези технологии. Виждате в 9 града, София е един от тях. Тук също работим с Столична община и с Центъра за градска мобилност, така че имаме в целия проект широка експертиза в различни области, както в пространствата от данни, така и в транспорта и мобилност. Сериозни организации участват и се надяваме след 2 години да имаме реализиран. И понеже Христо спомена за креативните индустрии, имаме тази година, стартирахме и друг проект, който е в областта на пространство данни в културно-историческото наследство, така че и там очаквайте резултати. И за да можем да извършваме изследвания, ни е необходима естествено инфраструктура. Разполагаме с лаборатория в градска среда на територията на район Лозенец, където сме разположили 12 станции за качеството на атмосферния въздух. Можете да видите замърсителите, които се измерват. Също така 60 сензора за шум и 50 сензора за броене на пешеходци. Лабораторията разполага и с дрон, който ни позволява да събираме допълнително данни чрез термална камера, RGB камера, също лидар сензор. Не на последно място. Да, е новата сграда, която ще отвори врати до края на годината за изследователите на института, която също ще бъде част от нашата лаборатория за градска среда, защото самата сграда ще бъде с много сензори, камери и интелигентно ще се управлява. Също така ще предоставим и гейт-платформата, която е със съвременни компоненти и инструменти, покриващи целия жизнен цикъл на данните за обработка, за анализ и то на световно ниво.
Да, както вече видяхте, работата в Гейт е едновременно привлекателна и доста предизвикателна, така че очакваме да се присъедините към нашия екип, който е мултидисциплинарен екип. Имате възможност да работите в динамична среда, да участвате в много форуми, конференции и най-различни събития. Да, ще имате достъп до, ще работите в партньорство с различни международни организации, било то компании, било то университети. И ще можете да използвате технологиите за големи данни и изкуствен интелект, за да решавате социално значими проблеми. Да, ще имате на разположение една модерна инфраструктура, изследователска инфраструктура. И не на последно място, кариерно израстване. Кариерно израстване в областта на науката, в областта на образованието и придобиване на докторска степен с възможност за международно менторство. Да. Заповядайте на нашия щанд 64, който е съвсем близо до тази зала, където може да научите малко повече и за останалите приложени направления, не само за града, за здравеопазване, за дезинформацията, на всичките други направления, в които работим, както и да се срещнете с някои от нашите изследователи.